На 27 август, вторник, над Черноморието ще бъде слънчево, ще духа до умерен североизточен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 23 градуса, а максималната ще достигне 31. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от 17 градуса в Шумен до 21 за Бургас. В Добрич 18, в Русе 20 градуса. Максималната температура ще достигне най-високи стойности в Русе 35 градуса. За Бургас 29, в Добрич 32, а в Шумен 33. Температурата на морската вода е от 26 до 27 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. В сряда във Варна ще е слънчево и топло с максимална температура до 29 градуса. В четвъртък отново ще е предимно слънчево с леко понижение на максималната температура – 28 градуса. В петък максималната температура няма да е по-висока от 27 градуса, но отново ще е предимно слънчево и топло.